Вече имах възможност да кажа на някои от нашите дългосрочни партньори тук, че колкото и да се опитвахме да намерим нещо негативно, което да ви кажем така просто за добър вечер, не успяхме. Имаме много хубави новини за вас от гледна точка на това какво се случва на пазара, поне от гледна точка на цифри. Така че ще се радвам да ги споделим заедно и ще поканя сега на сцената заедно с мен Петър Мастиков, който е главен анализатор в Националния регистър. Пепи, благодаря ти, че си тук. Очаквам да видим всички заедно твоята презентация за статистиките и трендовете за пазара. Здравейте. Петър Мастиков. Здравейте. Отново се радвам да ви видя след една година. На такъв хубав момент като 10-те години, които празнуваме тази година. И на база тези 10 години направихме един така сериозен доклад за цялата страна с детайлно разпределение на всичките типове обекти, които ги имаме в нашата система. Разделяме го, разбира се, само секундичка, защото ще ми трябва... Аз съм прибрал нещо, тепли. Да, секундичка, да, намерим го. Прощавайте за удобството. Представяме и статистическите данни за строително-инвестиционния пазар за 2013 година. Разделили сме го в два типа и то две части. Едната част е свързана с започналото строителство през 2013 година и втората част е завършеното строителство през миналата година, разбира се. Почвам с основната тенденция, която отчетахме през миналата година. Тя може би вие сте разбрали по вашите продажби и вашите отчети също, но започналото ново строителство през изминалата година, като общо бе на разгърната застроена площ, се увеличава на база 2012 година с почти 22%, както виждате от данните, и достига почти над 2 милиона и 400 хиляди квадратни метра разгърната застроена площ, високо строителство, разбира се. Това е до някаква степен доста по-положителен. В началото почвам с тези положителни новини, за разлика от миналата година, когато малко по друг начин започнахме, но тези 2 милиона и 400 хиляди квадратни метра разгъната застроена площ са разпределени в всичките 8 типа, които ние разглеждаме като сгради по разделени в функционално... Пепи, извинявай, че те прекъсвам. Дами и господа, бихте ли седнали напред, за да не стоите прави? После на коктейла ще бъдем всички прави. Заповядайте напред, тези са... Не са за някакви специални випове. Вие сте нашите випове. Заповядайте отпред. Така. И искам да продължа с кратко разпределение. Жилищните сгради са категорията най-много се строят жилищни сгради в страната. С 760 хиляди квадратни метра площ. Веднага след това следват ваканционните типове жилищни сгради. И разбира се, с един доста голям обем от 400 хиляди квадратни метра на 400 хиляди квадратни метра е техния обем. Следват промишлените сгради тази година, изместват търговските обекти като от третото място. При всички типове обекти тази година, през 2013, отчитаме ръст. По всички типове по функционално предназначение се отчита ръст. Разбира се, понякога се колебае в различни цифри, но това е от най-положителните последните 6 години. Това е най-положителната от всичките до сега, с изключение на търговските сгради, където има намаление от 28%. Това може би до някаква степен повлияние от намаляването на експанзията на търговците на бързооборотни стоки. И разбира се, тези площи, тази тенденция очакваме, че ще се запази в следващите няколко години, освен ако не стартират няколко други проекта за търговски центрове. Другото основно нещо от тази графика, която виждате тук, е ръста на строителството на офис площи. През миналата година, по наши оценки, много започналите сгради с офиси намаляха до критично ниво. През 2013 година отчитаме
почти троен ръст на строителство на офис сгради с цел наем или така, за корпоративни цели. Атракционните и спортните сгради също читаме висок ръст. От една страна това се дължи на многото стартирали реконструкции на спортни комплекси в малките населени места, изграждане на спортни зали в същите тези места. Разбира се, това се дължи най-вече на европейското финансиране. Но също така през миналата година стартираха няколко така големи спортни комплекса, които също оказват един голям ръст на този тип функционално предназначение сгради. И четвъртия тип, който е така важно да отбележа в този случай, са специализираните сгради, т.е. включваме на болници, училища, учреждения, детски градини, където също има голям ръст от близо 50-60%. Искам да обърна внимание малко на самото разпределение на всички тези обеми, които говорим в момента, по региони. Тенденциите са следните. София град през 2011 година отново си върна първото място като най-голям обем започнало строителство през годината. През 2012 година Бургаска област беше беше топ на първо място по най-много стартирали сгради като обем квадратни метри разгъната застроена площ. В тази година София с близо 28% ръст си връщат първото място, докато Бургас, въпреки че също бележи ръст от почти 2%, минава на второ. Варна бележи един от най-големите си ръстове през последните 7 години. Близо 35% се увеличава ръста на новото строителство през 2013 година. Пловдив, въпреки че през последните години след започване на кризата, поддържаше едно доста добро ниво на новозапочващи се сгради, през 2013 година бележи така спад с близо 18%. София област също бележи сериозен ръст и измества от петата позиция Стара Загора, където се наблюдава спад. Ето тук е малко по-подробна графика, която утре ще ви бъде изпратена до всички наши гости. Това е графика на база стартирало строителство през 2013 спрямо 2012 година. За да имаме повече време на коктейла, минавам директно към следващата част. Тук изследваме, се опитах да направя едно изследване на база 10 годишната история, която имаме, и да направя една графика на това как се движи строителството през последните 10 години. Освен положителния ръст, който отчитаме за 2013 година, искам да покажа и тази специално крива, която е важна да се види. 22% увеличението за миналата година, което е най-голямото увеличение през последните 6 години. След започване на кризата от 2007, т.е. най-високия ръст на новозапочнало строителство, което е регистрирано през 2007 година. Това е през 2011 е първия по-висок ръст над 21%. Виждате колко резки са спадовете след 2007 година. На пръв поглед 2013 наистина така ни дава малко повече положителни нагласи, но ако се замислиме погледнем малко в така една историческа перспектива, виждаме следното, че през 2013 година е започнато едва една четвърт от това, което е започнало през най-силната 2007 година. Даже по-малко от 25%. И наполовина на това, което е стартирало през 2004 година като строителство. Но все пак имам усещането, надявам се да се оправдае, че 2012 година
нашия бранш удари дъното като най-ниско ниво на нови сгради, новостартирани сгради. И от тук нататък се надявам да продължим в възходяща линия. Завършеното строителство и реконструкция на сгради през 2013 е следващата част, която исках да ви презентирам. Накратко ще мина през нея, за да ви оттъкчавам още повече. Нямам така дарбата, както господин Пламен Русев, да обясня всичко. Чудесно, нали? През 2013 година завършените сгради намаляват с 2,70%, като достигат общо обем на завършени сгради с АК-16 2 милиона 320 хиляди квадратни метра площ. Жилищното строителство в страната бележи ръст въпреки общото намаление с близо 3,46% и общо обем от 124 хиляди квадратни метра. Ваканционните сгради бележат спад като завършени с 26% близо. При търговските, които са на трето място като от общ дял на завършено строителство, пак се бележи спад с 12%. Промишлените площи също бележат спад с доста сериозен процент от 42%. Офис площите удрят критичния минимум от 105 000 квадратни метра, т.е. едно от най-ниските нива на завършени офис сгради през 2013 година. Същото това нещо, което ви казах, е разпределено спрямо от 2012 и 2013 година, като единственото положително е специализираните сгради. Завършени са повече специализирани сгради през 2013 година, т.е. болниците, училищата и детските градини, където инвестиционни интерес и европейските фондове и общините успяват да вдигнат този обем, както и хотелите. При тях също има доста сериозно завършен обем като квадратни метри разгъната застроена площ. На база региони в София има спад от 0,86% завършени нови сгради, в Бургас е 26% спада, във Варна се регистрира ръст от 15% и в Пловдив също се регистрира слаб спад от 1%. Кривата, която преди малко показах за започналото строителство, тук е също 10 годишна, на база 10 години. Интересното е, че тя е малко по-мека като спад, но и освен това е с една година изоставане спрямо започналото строителство. Положителното в случая е, че през 2013 година за първ път са стартирали повече квадратни метри разгъната застроена площ, отколкото са завършени. През 2013 са започнати над 2 милиона и 400 хиляди, както споменах преди малко, а през 2013 са завършени 2 милиона и 300 хиляди, т.е. тази тенденция на завършено строителство да е по-малко от започнатото, която беше до 2007 година, за първ път се забелязва през 2013 година. Надявам се, разбира се, и другата година започнато ново строителство да изпреварва завършеното. Положителните тенденции, които наблюдаваме, на база първото тримесечие на 2014 година, спрямо първото тримесечие на 2013 година, имаме положителен ръст от близо 6,13%. Надяваме се този ръст да се затвърди и да се увеличи до края на годината, разбира се. И такива са и нашите очаквания. Разбира се, стига да няма резки промени в макроекономическата рамка. Също така отчитаме, че през последните месеци стартираха или стартират доста мащабни проекти, които са за предимно ваканционни комплекси по морето, но и в големите градове започват отново да се
да се набляга на по-мащабни комплекси. Тоест, миналата година отчетахме все по-малки сгради, които са инвестиционен интерес за инвеститорите се съсредоточават в по-малки сгради. Тази година все повече се набляга, така има тенденция за увеличаване на разгърнаната застроена площ на всяка една сграда. Също така започва и така отчитаме, че започват доста разширения и обновления на хотелски комплекси, пак предимно по морето, където разбира се инвестиционният интерес е по-голям. И не на последно място, което е един от хубавите показатели, наблюдаваме, че доста нови проекти излизат за промишлени сгради и за складови, разбира се, комплекси. И се надяваме тяхната реализация да продължи с този темп, който се развива през последните няколко месеца. Т.е. при тях има ръст, чувствителен. Разбира се, офис сградите, както поделих преди малко, също са обект на по-висок инвестиционен интерес спрямо 2011 и спрямо последните 6-7 години. Предполагам, че при тях ще продължи един сериозен ръст, който надяваме се да бъде на края на годината да бъде факт. Благодаря ви за отделеното време и съжалявам, ако повече отнех от вашето време. Благодаря ти, Пепи. Надявам се, да. Моля те, остани с мен. Аз отново ви приканвам, ако все пак искате да седнете тук отпред, тъй като предстои дискусионен панел, така че още по-лесно ще може да задавате своите въпроси. Ако имате въпроси сега по тези цифри и по тези анализи, които току-що видяхте, моля да ги зададете. Ние с удоволствие ще ви отговорим с Петър и с екипа тук. Ако нямате такива към настоящия момент, бихме могли да ги обсъдим малко по-късно, а сега да поканя на сцената нашите панелисти, с които ще говорим за тенденциите за пазара. Разбира се, и на база на тези данни, които току-що показахме. Отново, тези данни са изключително актуални. Ако ги сравнявате с най-близкия източник на информация, Национален статистически институт, ако някога въобще сте си губили времето да го правите, те са с около 3 до 5 пъти по-различни показатели. Нали не бъркам? Да. Това беше последният ни анализ, така че много странно. Дали ще познаете кой е града с най-голяма грешка спрямо реалните цифри? София. Как познахте от първия път? Огромна разлика. Наистина, вие като видите Националния статистически институт и Националния регистър, ще разберете колко огромна е разликата. Това нас ни прави изключително щастливи. Това означава, че вие знаете, тези хора, които сте тук в тази зала, тези, които ние поканихме тази вечер да бъдете с нас за нашата 10 годишнина, вие знаете преди всички останали какво се случва и как се случва реално на пазара. Разбира се, това не изключва и вашите собствени маркетингови проучвания, но нашата цел винаги е била да ви спестим именно тази инвестиция и да бъдем вашия основен доставчик на актуална, реална и проверена, няколко пъти една и съща, различни думи за едно и също нещо, информация за строително-инвестиционния пазар в България. Дали имате въпроси или да преминем към дискусионния панел? Окей. В такъв случай, Пепи, благодаря много. И аз също. Не разбрах за какво се извиняваш. Ти беше брилянтен. Тая информация още взето никъде другаде не може да бъде прочетена, така че ти благодариме много.